Има една тайна, която офталмолозите и магазините за очила се надяват никога да не откриете. Тези революционни очила ви позволяват да виждате както наблизо, така и надалеч и имат автоматично фокусиране за всяко око. Вече не е необходимо да сменяте очилата си. Те са единствените, които ви позволяват да виждате ясно, като разрешават всички градации за всяко око. Те имат и филтър за синя светлина, за да ви предпазят от светлината на екраните на смартфоните. Те са неразрушими, така че няма да се счупят дори след падане или силно смачкване. Компанията вече е изчерпала наличностите си и е направила последна страхотна оферта от 50%, преди да изчерпи наличностите си напълно. Вземете своя чифт днес с 2 безплатни подаръка, като кликнете върху бутона подолу или върху видеото.